Още миналата година огнеборците наблюдават необичайна поредица от палежи на метални и пластмасови контейнери за смет. По принцип това се случва, но не е практика. Все още има недобросъвестни граждани, които изсипват неизтляла жар в кофите. В конкретните ситуации обаче става въпрос за масово палене на поредица от контейнери по дадена улица в различни дни от месеца в различни райони на града. Това затвърдило впечатлението за умишлени палежи у пожарникарите. Така пироманът ги разигравал в последните две години, докато накрая бил заловен по сигнал след поредица палежи в центъра на Добрич преди около месец. Има данни за психически отклонения на подпълвача. Материалите по случая са постъпили в районна прокуратура и наблюдаващият прокурор ще се произнесе по тях до края на месеца, съобщиха оттам.